Но проблема е, че ние, като имаш пари, отиваш да играеш бакара и покър. Нали? Ако удариш джакпот, окей. Аз на бакара много ми върви. Нали? Зигзаг си играеш ли или не? Или само банка и плеер? Банка и плеер. На тай. Принципа на бакарата е, като имаш бенкрол, нали, 3-4 хиляди долара, Да. играеш всеки ден едно шу. Нали, като направиш на 2-3 шута по 40-50 долара и на 2-3 шута можеш да направиш без проблем 150-200 долара, понеже ти имаш бенкрол. До 300 долара в годината може да правиш, знам. И след това знаеш какво правиш. Ставаш, касираш парите и си отиваш къщи да спиш. И на другия ден пак така. За 30 дена, нали, Да. от 100 до 200 долара направи сметка колко пари ще направиш. 6000 долара. Да, Ти правиш това ли е ги? истина. Правиш ли ги ти? Да. Не ги прави никой. Това лъжата, че мислиш, че ще ги направиш. Аз Може. в Palace Station играх покер Да. и отивам на бакарата и виждам, че има втора банка. Слагам 100 долара на банката и печела. После ги 800. оставам ги. 200, стават 400. Вземах си моите 100 и играя 300. 300, 600, 600, 1200, 1200. Това ударих лимита и играя лимита 5000. Няколко ръце. Айде, направих. Ама да отидеш да С играеш. парите на казиното На направих 48 хиляди долара, кеширах ги. Да. Нали, на 16-тия път, 16-та банка хващам, до 16-ти, разбираш ли? И кеширах парите, банката дойде 18 пъти. Колко пъти ти дава комисия? Колко процента? 10% е комисия to the банка, ако печелиш на маса. С 100 долара слага път. Колко ти взима комисия? Да. Колко плащаш комисия? Колко плати комисия? Ама с тези пари си платих рента. Аз те питам, като спечелиш, като сложиш на банката. Това е банка, това е банката, това е плеера. Така. Като сложиш на банката, печелиш, те ти взимат комисия, от като ти плащат. Аз знам, аз съм играл, аз играя също. Не мисля, че не... Да ме трябва да мисля, че не разбираш. разбирам играта, аз се разбирам много Трябва да по-добре. играеш прогресив. Трябва да разбираш. Трябва да ги играта. пресваш, нали? Прогресив. Прогрес. По единствено по този начин можеш да ги биеш. Не може да ги биеш никога. Без да се страхуваш. Можеш. Нали? Не се Играеш страхуваш. една и съща ръка. Няма не значение. може, това е мозъка. Мозъка трябва да е направен, за да не ти трябват парите, разбираш? Парите, Не, бе, които ги човек. имаш, да не ти трябва да ги слагаш, те ти казват, да ги рискуваш. Ако ги загубиш, да не мислиш, че ще ги върнеш. Как? Ако излезе зигзаг, какво правиш? Губиш и на банката, и на плеера, и си отиваш. И си отиваш. Няма значение как върви. Играеш това. Спираш да не Имаш играеш. банка, имаш плеер. Окей. Нали? Няма значение къде играеш. Ако Добре. загубиш, ти не сменяш ръката и дублираш от 25 Виж го, на аз ще 50 ти долара, кажа от какво. 50 на Аз ти 100, кажа от какво. 200 и т.н. Това е банката, Да. това е плеера. Това е на банката, ти има 7, natural 7, банката win. Не Natural 7, Natural 7. Това е natural 8. Тук трябва две карти. 14, 4, тук ще тегли още една карта. Ще тегли още една карта и става 14 и 7. Става, нищо не става, загубиш. Едно. Едно, да. Така, one more card изтекли. Знам аз как се играе. Аз се играя също бакара. Трябва да сложиш на тайт и да ги пресваш, ако дойде 3-4 пъти тайт, да правиш парите. Аз съм които- работил като дилър и като питбос. Къде? Шеф Къде? дилъри. Къде? Аз съм кар кантър. Не може да ги Аз броиш. чета картите. Как ги броиш? Знам Минус едно и плюс едно. колко карти, Минус едно и плюс от едно. какъв Знам номер аз. са излезли навънка и какво остава. Аз знам Не можеш. какво 132 става. карти са. Кар канти. 132 карти. А,
132 евро. Минус, взимаш 7 за 0, големите карти са минус плюс 1, малките карти са минус 1. И изчисляваш, като колко големи карти излезат, остават малките, мога да ги тегнеш. Знам го същото. Аз съм го играл и на Ню Джерси и тук. Но не може да направиш. До 250-300 долара ще направиш повече, не можеш. Трябва да си изваредно лаки, за да направиш пари. Но може да ги загубиш 100%. Така ли е? Загубили ги